Здравейте, вие сте с Споделено с Кали, най-любимото ви следобедно ток-шоу. Някои хора ядат, за да живеят, а други живеят, за да ядат. Трети пък, като моите гости днес, използват храната за самоусъвършенстване. Те смятат, че храненето трябва да е източник на здраве, щастие и красота. Затова се хранят по специален начин. Искам да поканя Ани, Ирина и Теодор. Влизате, както ви обявих ли? Абсолютно. Ани, здравей! Ирина, здравей! Теодор, здравей! Здравейте. Заповядайте, настанявайте се. Че сме цветни всички. Аз ще започна с, понеже в анонса обявих за храненето, че е така в основата на това, за което ще си говорим. Въпреки, че сигурно ще излезат още много неща, които стоят в основата на това, с което вие се занимавате. А то е, обръщам се първо към джентълмена. Това, с което ние се занимаваме, самоусъвършенстването чрез живите храни, е една интересна тема, но храненето е една малка бръмка от целият този процес На самоусъвършенстване и от това ние да се чувстваме здрави, щастливи, красиви и най-вече доволни от живота. Защото... Вие сте организатори на форум Здраве, щастие и красота. И тримата. Да, точно така. Защо организирахте този форум? Искате хората да се чувстват по-красиви, по-здрави и по-щастливи? Да ви кажа, в България много трудно може да се намерят тези три думи на едно място. А тук в студиото... Като ви гледаме, вие изглеждате много красиви, изглеждате щастливи. Здрави не знам, сега не съм ви правила изследвания, но за себе си мога да гарантирам. За щастие и за... При мен, знаеш какво? Здрава, щастлива и добре гримирана. Красотата може да бъде и вътрешна. Добре, и тя със сигурност се вижда от всички зрители. Добре, окей. Създадохте този форум, защото решихте, че трябва по някакъв начин да помогнете на хората да стигнат до тези три важни неща. Да, ние понеже сме достигнали до тях, нашия път, ние сме си го извървяли и ние решихме, че трябва да го покажем на хората. Не мога да не отбележа ушите ти какви са. Аз всички хора, които ми влизат в студиото с такива странни уши, веднага ги отбелязвам. Имаш много странни уши. А те ми казват, че приличам на Тони Блеер. Не знам. Аз не знам на какво приличам, ушите ти са много странни и съм убедена, че чуваш по много различен начин. Вероятно. Пробвайте да видите. Така направете сега, ако ви говоря. Направете така да видите как ще ме чуете. Съвсем различно. Дай си говорим по темата. Да. Отбелязах ушите. Решихме да съберем всичко свързано с здравето, с природосъобразния начин на живот, с здравословните храни, с позитивното мислене, личностното развитие и да обединим всичките тези хора, които се занимават познати, непознати. Те са много. Те са много, да. При мен са си изсипвали една камара народ с неалтернативни методи за постигане на вътрешно и съвършенство. Да. Не знам, вие как решихте да се включите в тази организация? Ирина? Аз съм Ани. Ани, Ирина. Извинявам се. Да. Няма проблем. Всъщност ние с Ирина работим заедно, имаме Център за личностно развитие. Се занимавам с рейки терапия и всъщност... С каква терапия? Рейки. Рейки? Рейки терапевт съм, да. Тео ме покани като лектор на първия форум, но в хода на самата организация всъщност аз му дадох доста ценни идеи. С Ирина му помогнахме доста в организацията и всъщност така неусетно, освен че бяхме лектори, се включихме в самата организация на първия, след това и на следващите форуми и всъщност вече ние официално си партнираме по отношение на това да направим един форум от до. Да намерим зал, да съберем лектори, да направим програмата, да съберем служителите и изобщо всичките тези неща, да. И защо ви е това, Ирина? Защото Тео е доста скромен, обаче това е уникален форум, в смисъл такъв форум в България не е имал. Това е първия по рода си такъв форум, защото освен, че съчетава лекции, съчетава и продукти, здравословни храни, както ти Кали започна. Така че ние тръгнахме след тази уникална идея, защото ние сме хора, които можем да дадем много идеи на другите хора, много практики, много начини, с които да бъдат здрави. Изпробвани методи. Изпробвани методи, да.
и аз в лицето си на треньор на жизнената сила. Това Заедно пък за първи път го чувам. Треньор на жизнена сила. Да, точно. Ще ми разкажеш за това. Да. Ще имаме доста време. Да, okay. Идват ли много хора на тези форуми? Да, доста са посещавани, но ние... Как ги презентираш? Аз така се шегувам някой път и казвам, че ние събираме националния отбор по здраве. Защото лекторите ни са изключително известни и популярни лица, които се занимават авторитети. И идват първо хора, които се познават, предполагам, и да имат някакъв личен контакт с тях. Те са известни, и Еленко Ангелов идва при нас, и Мадлена Огафари. Да, те са известни. Да. Имат много последователи. Имаме при нас редовен участник и Гузалта Жибаева, която е по системата на Норбеков преподавател. Беше при нас, много добре работим с националната шампионка по йога на Индия, Пинки Гангас, която идва специално за форумите и участва при нас. Колко пъти годишно? От кога съществува тази организация? От миналата година сме. За една година колко пъти успяхте да проведете форуми? До сега сме 3 пъти, но тази година имаме още 4 форума. Всъщност няма една година. Септември месец. Септември месец. Вие сте съвсем И стартираме доста стремоглаво и искаме наистина... През колко време се провежда форума? През 2 месеца, така ми се струва. Тази година е така. Месец и половина вече. Организацията на едно такова събитие е доста сериозна. Сериозно, така. Ние притежаваме нужните знания, умения и качества да го направим. За много малко време сме много ефективни. Като си работим и другите дейности, с които се занимаваме. Това не е тотално хоби. Абсолютно. Стават ли все повече хората, които посещават форум? Абсолютно, да. В смисъл, каква успеваемостта ви на последното събиране? Около 1000 посетители като човекопоток. Като може, нали, те са 1000. Но говорим за човекопоток, тъй като той е по 2-3 дни. Може би едни и същи хора идат за... Разбирам. Добре, нека кой ще ми разкаже от вас тримата малко повече за живите храни? Не, аз съм човека, който събира всичко, който ги обединява. Ани ще ми разкаже за рейкито, ти за жизнената енергия, значи ти ще ми разкажеш за живите храни. За живите храни предлагам да ви разкажа по-късно. Добре, тогава нека да започнем с рейкито. Рейки е нещо много просто. Ако може да бъде определено с една дума, защото това е най-естественият метод за лечение, който съществува още от дълбока древност. Говори се, че Исус Христос е лекувал така, чрез полагане на ръце по тялото и чрез използване на жизнената енергия от Вселената. Всеки може да бъде посветен в рейки. Да, и всеки може да го практикува. Това е нещо много лесно и просто и ръцете винаги са с теб. Тоест, моите ръце. За мен лично живота ми се дели на 2 периода. Преди рейки и с рейки. Преди това съм се занимавала доста с управленска дейност, менеджер съм, но в крайна сметка видях, че има нещо, което ми липсва. Случиха ми се доста неща в живота, които така сериозно ме разтресваха, че ми показаха, че има нещо по-специално, има нещо по-различно. И в крайна сметка аз започнах да гледам на всичко, което виждаш. Абсолютно. Започнах да гледам на себе си като на духовно същество с човешки преживявания, а не обратното. Тоест, аз смятам, че съм един древен вечен дух, който просто в момента е в това материално тяло. Но духът е вечен за мен и аз го почувствах чрез рейки. Това, което рейки ми даде на мен, е уникално. Защото аз наистина съм това, което съм благодарение на рейки. Мога да съчетавам изключително много дейности, мога да съм гъвкава, мога да правя много неща и мога да работя 15-16 часа на ден без да се изморявам. И аз правя същите работи, пък не се занимавам с рейки. Чудесно. Имаш по някакъв начин харизма за това. Това искам да попитам, дали по някакъв начин, защото рейкито, добре, рейки е нещо, което те кара да излизаш извън себе си, да бъдеш в едно друго измерение, едва ли не така го... Имала съм контакт с рейки, една моя много близка приятелка каза се Дари, често ходи при нея на рейки, за да ме освободи от негативната енергия, да ме зареди с положителна. Даже знам от практики, че рейки сбъдва желание. Тоест може да се програмират. Да. Аз и моделирам реалността. Да моделираш реалността и с трансмисии могат да се спират настинки, разни такива неща. В час съм, но аз правя тези неща, които ти правиш без да се занимавам с рейки. По някакъв начин ти ходиш на терапия и това ти повлиява.
Нали, така или иначе ти приемаш жизнената енергия и понеже тя е умна, не дуална енергия, защото това е божествената енергия, тя се разпределя по най-добрия начин за теб. От перспективата на твоя виж аз. Така че Рейки знае как да ти подейства. Получавайки Рейки, тя се разпределя по начин, по който ти да си ефективна. Просто при едни е неосъзнато, при други едни го допускат, други не го допускат, казвам по-просто. Ами не е нужно да вярваш в Рейки, за да го получиш или да бъдеш посветен. То се случва. Аз пък си мисля, че е нужно да вярваш за всичко, което правиш, за да се случи. О, да, разбира се, човек вижда това, което вярва и му се случва това, което вярва, но така или иначе аз работя с много пациенти, които не вярват на това нещо, но те идват с невероятни болки и се тръгват безкрайно освежени. Дори нямам случай до момента пациент, който да е бил на сеанс, защото общо взето аз работя всяко около 90 минути, да не се заспали. Вие самата също се... Вие, нека се говорим на ти. Абсолютно. Ти също се прозяваш. Няма как да не се прозяваш. Ами, общо взето... По някой път. Да, разбира се. Добре. Много щастие и много красота строи днес моето предаване. Вижте рекламите и после отново елате пак при нас, за да видите как да контролирате жизнената си енергия. Здравейте, днес си говорим за самосъвършенстването. При мен са Ани, Ирина и Теодор. Теодор е Бождар. А по време на рекламите към нас се присъединиха и Мартина, Милка и Валери. Здравейте, носите ми разни красиви неща. Присъедини се и една питка хляб, който ми обещават ме, че е жива храна, но аз твърдя, че то не говори, то не пише, то не се движи, така че си е чисто умрело. Мен ако ме питате, ще ми обясните защо е жив. На ябълки съм. Се чудя сега дали не те изгоня с тази питка от тук. Обаче толкова вкусно изглежда, че ще си оставя и ще си изям. С радост. Аз така се ги пъткам, че не ям и после се сгъна някъде и изям едно такова. Кой направи тази питка? Аз я правих. Ти я умеси. С тези ръце. Аз съм по-добра от теб, аз правя такива погачи. Знаеш как бухват моите погачи. Какво се държи това нещо и защо трябва да го причисля към категория живи храни? Направено е от брашно от лимец с квас. Лимецът е тази древна храна или това древно жито, което се завръща сега в днешно време, за да ни помогне да издигнем телата си в светлина, защото самия лимец е светлинна храна или той е генерирал огромно количество светлина. Тази питка и почвам да света. Може така да се каже. Даже и щастие човек започва да изпитва, нали, когато се храни с лимеца. Той предава едно такова вътрешно спокойствие, жизнена сила на организма, светлина. Ти си надробил Валериан вътре, сигурно съм. Аз тъй се казвам Валерий. Така че и наистина способства много за... Има ли глутен? Не. Значи лимецът е свободен от глутен. Той много малко има глутен. Откъде човек може да се снабдява непрекъснато? Не ми казвай, защото това е реклама, ще ми се скара после. Чакай само сега. Извинявайте, вие всичките държите нещо в ръцете си, надявам се да ми ги оставите тия неща, дето ги държите. Ще има подаръци, разбира се. Ще има подаръци. Ако струват нещо, ще си ги платя, защото аз смятам, че всеки човешки труд трябва да се заплаща. Изключая за хората, които нямат пари, имат нужда от помощ. Съгласни ли сте с мен? Само искам да ми кажа понеже обещах след рекламите да ми кажа за жизнената енергия, след това си говоря с вас. Кажи ми за треньор. Какво е треньор на жизнена енергия? Ами всъщност треньор на жизнена енергия е всеки един човек, който помага на другите хора в пътя им към засилване на собствената жизнена сила на всеки един организъм. Защото всеки един организъм притежава тази жизнена сила, само че в даден период от живота ни ние губим тази жизнена сила, било то травми, нещастия, заболявания физически. Аз мразя всякакви болки. От духовни и физически естества не искам болка. Треньора е този, който помага на този, който е загубил собствената жизнена сила, помага и го побутва така с обич, с грижа. Показвам му пътя. Показвам му пътя, да. Показвам му пътя. Да, аз знам какво е това нещо и това е много хубаво да има хора, които ти си като психотерапевт, ама не точно. С йога се занимаваш? Точно така. Аз работя през йога практиките и през трансърфинг практиките. Добре, това да си кача кръка тук на врата ще ме направи ли по-спокойно? Ами всъщност йога не е качване на кръка на вратата. Защото те седят много изчекнати. Йога всъщност е една грижа за тялото с много обич към себе си. О, изобщо не ставам. Трябва да дойдеш да ме научиш как да се обичам, че ми иде тук да се хвърля. Значи ще изям тая питка, след това ще се видя адски дебела и ще се хвърля от стълбите надолу с главата. Добре, ще се 3 стълбите, няма да се самоубия. Добре, си говорим пак за жизнената енергия. Държиш някакъв диск?
Държа. Ние тук влязохме тримата, като тримата влъхви с даровете в ръце. Ами диск, да, това са водени медитации от мен. Надявам се, заповядай, надявам се да ти бъдат много полезни, да ти помогнат в този път на намиране. Път към светлината, 5 медитации, 5 лесни стъпки през лично изцеление. Ти смяташ, че музиката лекува? Ами не непременно музиката. Всъщност медитацията е нещо много лично и много свещено, вътрешно изживяване, което всеки би могъл сам да постигне. Но тъй като хората се затрудняват в първите стъпки по пътя си, затова хора като мен също малко им помагат в обучение за себепознание и развитие. Ти си холистичен терапевт. Ами, това е всъщност етикетчето, което някак си успя да обедини много от нещата, с които се занимавам, тъй като аз съм и лектор и автор на един от сайтовете за личностно развитие, който така е доста посещаван и четен. Занимавам се с много неща, ето виж, медитации водя и какво ли не, статии има безброй много в сайта ми, между другото може да погледнем след предаването. Индивидуални програми за отслабване до токсикация. Казах я, че ябълките няма да помогнат. Си гледаш работата. Тук дойде една преди това дама и пак ми обясняваше как трябва да ям и да отслабна. Аз си казах, че няма да ям и пак ще отслабна и ето. Така си го решила? Да, искам да ти кажа, че откакто започнах с храна, ми излязоха много пъпки. Храната е ужасна. Ако така си я програмираш, така ще бъде. Изобщо не съм я програмирала, тя просто е ужасна. Ето, ти казваш, че е ужасна и вече я програмираш. Как ще? Добре, какво да кажа? Взимам си един шоколад и казвам, това ще стопи всичката ми тлъстина. Защо не си вземеш или не си направиш сама един шоколад вкъщи? Кога? Аз работя много, ето като нея, няма кога да... Имам 2-3 часа мога да поготвя през това време, да сготвя. Добре, беше, купи си един суров шоколад, в който има сурово какао, има мед, примерно, или някакъв подсладител, който е здравословен. Ще дойде време и за тези храни, за живите храни да поговорим. Дай си подарък. Кажи сега, прекрасна, мила, нежна Милка. Какво е това нещо? Милка, любов и нежност, чувственост и страст. На гърба също има нещо, което история за сила, нежност. Синя пеперуда. Да, точно така. Това е първата ми поетична книга. Тъй като изглежда като книга. Толкова е красива. Нали ще ми позволиш да си я платя? Моля те. Това е инвестиция в бъдещата ти друга книга, която ще бъде в розово. То отвътре е розово. Книгата е направена с индивидуален дизайн на всяка страница. Тя изглежда само като книга, но един светъл енергохармонизатор. В нея са вложени символи, които провокират баланс на женските енергии и същевременно изобилие и успех. Откъде знаеш? Че това е така? Защото моето сърце го казва. Всичко, което... Има ли хора, които са се докоснали до това нещо и са почувствали това, което ти казваш? Истината е, че когато започнах да правя тази книга, аз се занимавам с съвсем различни неща. Менеджер съм в финансова институция, съвсем различни неща. Лектор съм... Аз мисля, че всички, които се занимават с изучаване на менеджера, на лидери, на разни такива неща, рано или късно изперкват, минава да една друга. Всъщност това си говорихме точно. Аз го програмирах това. Говорихме в Гримуар. Ама нещото е ясно, че това, разбираш ли? Виж сега. И съм супер ориентирана към духовното и просто идва един момент, в който си изтрещяваш. Ние тази шегувахме в гримьорно, така ли, че всеки от нас, попитах ги всеки от нас какво етикет ще е имало в социума преди да изперка. Менеджер на човешки ресурси, менеджер в банка, менеджер какво ли още не е, икономист. Сериозно ли говориш? Да. А ти? Си художник? Аз съм творец, художник, поет, писател, лектор. И месач. Да. Хлебопроизводител. Да, и ти подарявам една серия от това, аз го наричам изкуството на духа, което картини, които работят с душата и с духа, директно за разгръщането на човека, на неговата божествена същност в физическо тяло. Сега аз ще ги покажа на... Това ти ли си го рисувал? Да, всички са рисувани. Защо изглежда едно си ги копирал от Те са копирани, защото оригиналът е много голям. Ти си го върху платно ли е рисувано? Да, върху платно е рисувано. Да, вижда се малко върху. Моля да покажем тези рисунки, за да могат зрителите ни да се докоснат до това изкуство и за кратките минути, в които ни гледат. Гледайте, защото това ще ви помогне да се... Самите картини имат интегриран космически код, т.е. вибрационно писмо. Рози. Ако се вгледаш, ще видиш символи, много ситни. Кой те накара да правиш това? Моето сърце.
или моят дух, така да се. Така ми звучите много сериозно. Някой като ми каже, отгоре ми се дава. Вътре, всичко е вътре. Тоест вътрешният порив, Жизнената енергия, проектиран за като която творческа говорихме, сила на този план е разгръщането на човека. Всеки човек. Там е кефи. Очакай да видиш Като голяма... централно слънце. Не, кефи ме, защото има риба вътре. Ти тази видя ли я, Кали? Кали, това е много... Тази вечер е рисувана. Е завършена в 2 часа през нощта. До окото на Ра. Да, като символ. А горе има черна пеперутка. Синя е. Ама видях, че е пеперуда. Да, точно така. Видя ли колко съм добра? И Ян розово и синьо. Мъжката и женската енергия. Ето и това. Много си добър. Благодаря. Ти, понеже не са оригинални, предполагам, ще ми ги продадеш за по 2 лева. Подарявам ти ги. А тук има някой вътре седи. Да, това е богинята. Това е Аз съм женската това, бе, това е божествена. Кали. Всяка една жена Ти знаеш ли коя е Кали? Да, знам много. Не знаеш нищо. Много ми хареса това, че рисуваш риби, пеперуди. Да. Въобще това са... Това Те са обаче е нещо друго. Делфини са пак, само че като стилизиран делфин. Човек, това не са ли някакви кодове? Такива Да, точно това е. санскрит? По-древно е от някои индийски писма и персийски Преписваш писма. ли ги? Не, това е... На вътрешно ниво се случва това нещо. Тоест, ръката ти сама изписва тези си. Да, може да Сигурно се бях, каже. че си изперкал. Да. Когато той ги пише, в момента на писането, цялото същество на човек, който стои до него, балансира се. Понеже се това е спуска много нещо уникално. от високите нива и преминава в този план, затова тази енергия или този код, тази вибрация започва да действа и в околното пространство. Това сме Сега разбирам защо тези форуми толкова бързо са добили популярност, има толкова много хора, защото са доста интересни. И човек така е. научава на практика на тях методи за самоусъвършенстване Точно. като цяло. Абсолютно. Всичките лектори, те говорят едно и също, но го казват през призмата на собствения си опит. И през себе опечатели си. стихове. точно Разбира се. прави. Да, и стихове, и лекции, всичко, което може да допринесе за разгръщане на потенциала на всеки, за баланс на женската енергия. Ние, жените, притежаваме толкова огромна сила да подкрепиме другата половина, ян енергията, да сътвориме толкова красота и чудеса в живота си и същевременно да не отричаме нищо, да приемаме, Ти да банка ли си обичаме. работила? Работя още. Нали не си човек, който отпуска кредитен инспектор? Аз съм менеджер. Добре, слава Богу, смисъл- защото беше кредитен инспектор, ще фалира банката. Защото да дадеш кредити на всички. Всъщност, идеята във всяко едно нещо, независимо дали си в бизнеса, дали твориш, дали пишеш книги, дали водиш предаване, това е когато ние разгръщаме потенциала си и осъществяваме нашият уникален талант, духът ни пее, от сърцето ни извира любов и тогава ние сме здрави, хармонични и щастливи. Това Ти е можеш ли истината. да псуваш? Аз много, всъщност една част Да от бъдеш лекциите, цинична, които... използвала ли си Не, такива думи? Никога? Не. Никога. Сигурна съм. Така е, Сигурна съм. но аз внимавам какви думи употребявам, защото Те мисълта, носят словото заряд. и действието са пълномощните, които ние сме получили от Създателя да сътворяваме реалността в нашия живот. Тоест, ние не сме жертва на обстоятелствата, ние сами ги създаваме точно чрез 3 инструмента. Мисъл, слово и действие. И не съм употребя. Първото нещо, което направих, беше да изчистя словото си. Мисълта е по-трудна. Аз моето слово не мога да го изчистя. Защото шофирам и защото е бъкано с хора, които не могат да шофират. И словото ми, колкото и да искам да го изчистя, не мога. Не е точно така. Факта, че изглеждаш по този начин напълно балансирана. Ти не знаеш как псувам. Това са Виж колко моментни съм неща. цинична. Когато човек е на ниска вибрация, между другото, т.е. когато псува, а не изпитва любов, Не, аз ги псувам с любов. Това е вярната формула. Нека да поговорим, моля ви се, за живите храни. Много ми е важно. Казаха, че ти си експерта. Да. Разкажи ми малко повече за тях. Живата храна, това е... Може ли да се чупа едно парче? Разбира се. Може ли да се заповядай. черпа гостите? Да, разбира се. То направо може да го разчупя. Ама това пак отгоре има символ. Да, Това е много той е специален символ. символ. Самият символ... Прилича ми на много български такъв... Да, той е древен символ, Тангра понеже- не, Бог Тангра не. Да, той е- подобен. Още този една символ- частичка му липсва. Да, свързано е с сърцето този символ. Тоест електромагнитното тороидно поле на сърцето има такава форма. Планетата има такова електромагнитно форма. Космически закони, космически принципи. Ще ядем космическа Да. питка. Така че...
понеже при разчупването се иска един мъжки и женски така. принцип. Ритуал. Да. И така. И само може да се отчупите всеки О, както... дай ми да. това по-голямо. Защото съм на диета. Да. Ето, само. Ей, това може да си използва като хладно оръжие, бе. Тежичко Той е- е, да. Ето. Да. Вземете си. Ще пропуснеш ли? Разказвай. Долу е с Няма да зехтин пропусна обаче. никак. Да. Аз сега ще го... Този зехтин разгражда масните депа. Ето, програмирал го. Програмира ли го? Правилно. Казах. Знаеш как го е програмирал, като го меси? О, Ръчно, найс. ръчно с сърцето. И така, живата Много е храна вкусно. е индикаторът на живата храна и светлината, която тя носи. Много ще се отчупа Тоест, така. лимеца има такъв заряд от светлина. Погледнат на Кирилянов фотография, той е като слънце, светещо. Жълта, златна светлина. То е растение, нали? Да, той е жито. Това отгоре какво е сусам? Сусам. Те са сусамчета. Маково семе. Има маково семе вътре, Семки има вътре, слънчогледови, с зехтин, нали, мед. Прекалил си с зехтина. Той е заради отдолу за тавата, да не се залепи. Няма да се понеже ръча. няма хартия. Край ще те намеря. Добре, друга жива храна, освен лимеца. Ами всичко, което е живо в буквалния смисъл, плодове, зеленчуци. Значи това, което не е минало термична обработка или консервация. Всички тези храни нямат жив Така елемент в предполага. тях. Това, което е в големите магазини, там живата храна е в много малък процент. Добре, ако захапа живо месо, Живо месо, в смисъл себе си. Или ма как мене да... В смисъл сушито, например, месото, все пак, месото, е от убито животно. да, ако е от животно, Тоест ти си не вег- го препоръчвам ти си веган. не го препоръчвам да се храним с месо, понеже месото, ние сме също това нещо, това е подобно на нас. Не може ние да проявяваме тъй да се нарече някаква форма на канибализъм. Ама, Човешкото добре тяло е де. устроено да се храни с неместни. Окей, ама продуктите от животните, те нали не ги дават Ние на нас? Да, добре. Ние внасяме в нас нещо, което не е живо, което е токсично и нашият организъм съответно трябва да се справи с това нещо. Значи ние вкарваме отрови. Защо които трябва млякото да да е отровно, бе? Той има калци. Млякото също е дадено, че може да се пие до известна възраст, така да се До 3 каже, след годинки. което вече А киселото мляко, млекото... една бактерия специалната. Тук мисля, че е добре самата тази бактерия, понеже и квасната бактерия са родствени с Тоест ти бактерията, не си която е в против киселото. киселото мляко. Против киселото млеко не само които не консумират млечни продукти. А всички ли сте вегани? Аз искам да Вегетарианци, споделя да, нещо по аз повод да. хляба. Допреди, за пръв път вкусих този хляб преди около 4-5 месеца. Хранех се с месо. Не отричам абсолютно нищо, защото отрицанието е съпротива и не е добре. В смисъл Ти не не е се полезно за мен. съпротивляваш. Да, но знаех, че да ям месо не резонира с моята същност. Осъзнавал го и въпреки всичко това беше единственото по-вредно нещо, което съм правила през живота си. Буквално е така. Когато вкусих този хляб, Значи ти не си пушила, не съм, да. не си употребявала алкохол. Никога не съм, да. Ти знаеш ли какви неща си изпуснала? Не знам, винаги съм била много щастлива и доволна и балансирана и Извинявай за личния въпрос, секс правиш ли? да. Това е месо. Що го пускаш в тебе? Напротив, не е месо. Как ще да не е месо? Това е Месен продукт. енергия на сътворяването. Сексуалната енергия е творческа енергия, която може да бъде канализирана. Енергия ма минава през месо. Ама Не е е живо. задължително. И не страда. И не го убиваш. Аз за разлика от нея съм минала през всичките тези. Не, защото ми казаха, че енергията може да бъде канализирана и анализирана. Честито в господарите сме. Моите гости черпят вдъхновение от древността. Рекламите ни показват всички новости, вижте ги. Той ме е напълнил засища тук много. с сексуални... Той е много Форма на дължи дълго. Това е хобитски хляб. красота. Да, елфически хляб. Това е Той елфически не се хляб. разваля. Този хляб не се разваля. Здравейте, с Ани, Ирина, Теодор, фанахте ни, когато си говорим в рекламите. Милка и Валери. Мартина пропуснах, обсъждаме идеята, която ги е обединила. В самоусъвършенстването обсъждаме някакви други неща. И става много забавно в студиото. До края на нашето предаване остават, за съжаление, само 10 минути. Аз ще ви оставя да разкажат най-важното, свързано с областта, в която се проявяваме, занимава всеки един от тях.
Имате 10 минути, говорете, сега ще ям. Ти каза, че си пушила, пила, Обаче, платих страшна цена. Каква? Невероятни загуби. Ами, загубих здраве, загубих изключително близък човек в живота си. И в крайна сметка бях на дъното, и физически, и психически. И нещо ме ритна, и това нещо беше рейки. То ми помогна наистина да съм здрава, щастлива, хармонична и балансирана и да правя това, което правя. Защото за мен промените в индивида ще доведат до промени в обществото. И ние с тези форуми това правим. Да покажем на хората, че има друга страна на медала. Да дадем информация. Да имат информиран избор. Много неща не знаят. Хората знаят, че има друга страна медала, но сякаш им харесва да се вижда лицевата му част, въпреки че никой не знае съдържанието на обратната страна на медала. Хората сякаш искат да живеят да им е по-трудно. Ами, това има някакъв резон в цялото това нещо, защото всъщност трудностите и бедите, ако щеш, страданието... Яжбе, нали? Нискокалоричен яжбе. Ще ти хрупам на микрофона, ще ме изгонят, моля. Не, ще хрупам много страшно, да. Защото всъщност страданието е един инструмент за израстване, защото ние само когато вече минат някакви граници и видим, че стига толкова, няма на къде повече, тогава вече отскачаме нагоре. И всъщност аз, подобно на Ани, също съм имала такива опитности. Съм пила и съм пушила и месо съм яла. В рекламите си говорихме, че всъщност съм активен спортист и подобно на всеки такъв спортист, аз си ядях изключително голямо количество животински протеини. Ти пак си активен спортист, как се набавяш тези неща? Значи растителната храна, не това животинската... нахранва ли ме повече от една пържола? Дори за спортисти е много полезен, понеже надгражда мускулна маса и има много протеини в този. Той замества месо и зеленчуци. Човек може да се храни с хляб и вода. Абсолютно. Ето както е дадено, хляб и вода. А ако изключим това, човек може да си набави протеини и така набедените протеини, колко са ни необходими от ядки, от кълнове, от всякаква сурова храна. Аз всъщност гледам да се придържам към суровоядството. Вие изглеждате добре, между другото, всичките. Суровоядство, вегетарианка каза, не веган. Не веган. Той е веган. Да. Ти си веган. На път. На път да станеш. А какво ти консумираш? Сирене, млечни продукти и яйца? Да. Риба? Риба може би много рядко консумирам, защото все пак е към местните, но не се слагам ограничения. Като ти една жива пастаро и жива храна. В смисъл, че не се забранявам абсолютно, когато усетя, че имам нужда, консумирам. Добре, ако го ям, докато мърда? Не е добре. По-добре да го галим като котен. Да. Ние всички, и те, и ние си... Може ли хората, които посещават вашите семинари мога ли да ги наричам? Форуми, защото е форми, окей. Да се откажат от вредните си навици. Може ли да им помогнат лекторите? Ами, може би това не е и целта. Това е целта, да направите едно по-здраво общество. Когато човек е по-здрав, той е по-креативен. Той отделя... Вие ще подобрите икономика, здравеопазване, ще спестите пари от лечение на болести, трансплантации. Това са резултатите. Ти го имате? Да. Човек, когато наистина е здрав, той може да даде повече от себе си, за да е добър в работата, професията си. Абсолютно съм съгласна. Защото той, ако има болешка, той ще си мисли за нея. Да. А ние, може би, чрез форума се опитваме и да направим една превенция. Хората да не стигат до най-крайното, когато са болни, тогава да погледнат себе си и да видят, че са изпуснали много време. Много трябва да се работи в посока мислене. Но истината, ние затова кръстихме и така темата, истината е, че 70% от успеваемостта на човешкия индивид е в храната. Да. Всичкото останало са практики, свързани с култура на движение, дишане и така нататък. Няма българин, който вече не ги знае. Изобилство от такава литература. Защо обаче не можем да го направим? Защото им е по-лесничко да си стоят в удобния затвор в рамките. Напротив, това е по-трудно. По-трудно е да те боли, отколкото да не те боли. Защото хората не са се научили да се обичат достатъчно. Да. Те имат нужда от любов и отвън, чакат нещо да се случи. Да се сподели любовта, защото всеки един срещнат човек на улицата, ние можем да споделим любовта си с него, а не да видим по някакъв друг начин. А същевременно с това имаме толкова много жизнена енергия в себе си, толкова много светлина и обич. И използваме да сме агресивни. Няма смисъл. Да се оплакваме. Това е пропиляване на човек, който се енергия. оплаква, е човек, който... Мразя хората, който не действа. Ако се оплакваш, значи... Не ги мразя ми. В смисъл, тук в това предаване минаха много хора с изключително тежки проблеми. Не мрънкаха и аз супер им се радвах.
Никой не се оплака. Аз ставам сутрин и се усмихвам и тръгвам. И всички, на които съм се усмихнала, се усмихват и те щат нещат и най-големият е мерут. Да, абсолютно. Много добре така е. се живее. Защото така. светът е огледало. Ние ако му се усмихнем, и той ще ни се усмихне. Ако гледаме на света като изобилие, той ще е изобилен, ще имаме работа, ще имаме от всякъде благодат. Нали? Но ако се оплакваме, ще ни е виновен целият свят и където да отидем по света, дори в чужбина, пак ще се оплакваме. Между Каквото е другото, вътре, Рейки, такова е навън. То И принцип обратно. си е абсолютно... Подобно Защото прилича всичко подобно. циркулира в Вселената. Ако имаме любов вътре, ще има и отвън любов. Време е да се спомнят хората, че имат много любов в себе си, да се отворят, да се прегръщат, да се обичат, да дават от себе си. Ама това се случва, Защото, нали? Да, Случва се, да, случва се, случва се, да. И виж, ти го знаеш. Всеки от хората в студиото го знае, вътре в сърцето си го усеща. А представи си какво е чудо, когато се съберем в една огромна зала, 20-на такива изперкали като нас. И дето циркулира само Абсолютно. положителна енергия и любов. Да, и хората отсреща резонират по същия начин и се генерира едно Прилича на огромно групов поле. секс. Окей. Исках да кажа поле от любов, но ти си много съветна ти. Тази любов, която ние генерираме, разширява нашето съзнание и от позицията на едно по-разширено разбиране ние виждаме света точно такъв какъвто е. Безкрайен, любящ и ние ставаме любящи, всеопрощаващи и виждаме във всеки човек Как ще само коментираш красотата. любовта, която си сипа по площадите ни тук през изминалите? Това е опитност. Една част от хората са на определено ниво на осъзнаване, т.е. все още шаблоните, които действат в нашия свят, са отричане, осъждане, но всъщност ние трябва да им изпратим любов. Само това можем да им покажем като пример. Рано или късно самите хора ще започнат да осъзнават своя потенциал и ще стигнат сами до себе си. Когато достигнем до себе си и напълним нашата чаша Много с е вкусно любов. това, което ям. И много добре се чувствам във вашата компания. Обичана, заредена. Само, че им чувствам, че ще напълня от там мазньотче. Няма страшно. Няма страшно. Ще кажа, аз няма страшно. Аз те взима с мен, ако кантара ми покаже, който с питката по главата. Ако искаш, ще си поговорим за мазнините след предаването. Изобщо не трябва да им се плашиш толкова. Ако са правилните мазнини, те Знам, всъщност те ще са ти важни и помогнат. за репродуктивността на жената. Смисъл, ако само. не взимаме мазнини, няма как да имаме бебета. Пък аз трябва да раждам още. Темата е дълга. Всъщност мазнините, ако са правилни, редуцират мазнините в тялото ти. Т.е. може да отслабнеш чрез мазнини, ама това е дълга тема. Много дълга тема. Пак ще ми дойдеш на гости. Добре, имаш му Всеки един координати. по-отделно. Всъщност За да всеки може един по-дълго време да говориш, защото всичките... Ето, Милка, аз я усещам, тя иска да говори много. Ама много и се говори, много иска да споделя. Тебе, като остава да ми говори за жива храна... Не Я дай само, един... за... Понеже ми... Да, не само, за какво друго ще ми говориш? За тия За картини, те са картините. доста- Прости ми. Кажи ми нещо Нещо за тях. ново е, така да се каже. Понеже това нещо, което е представено в една Вече картина... не мога да ги подам, защото ме омаза няма с нищо. хляба. В една картина, което е, то е дори на практика повече от една книга, така да се каже. Защото енергоинформацията или вибрационният код, който е в картината, той вече започва да работи на ниво сетива на финните тела, т.е. кореспондира с нашите по-високо измерни сетива. Добре, как се лекува човек? В смисъл, може ли да лекува болест това нещо? Може. Гледаш го и си внушаваш. Може човек да я съзерцава или да се постави ръцете върху самата картина. От тук нататък вече започват да се възбуждат вътрешните енергийни центрове, започва да протича енергията по-нормално. По този начин човек се само оздравява или самолечение прави. Развивайки се на вътрешно ниво, развивайки своят потенциал, разгръщайки се енергийно, нали, осъзнавайки се какво е, защото ние не сме само физическо тяло. Имаме още нагоре много тела. Осъзнавайки този капацитет, изпускайки го При на мен три земята, са се изсипали в едно. ние трябва да се осъзнаем като космически същества. Натам вървим. Просто натам вървим. Вижте, аз това исках да ви кажа, смях, шегуваме се, но след края на света, който нали настъпи на 21 декември 2012, Началото, да. нещата започнах да срещам все по-различни хора. Някак си Много са по-извисени. по-интензивни нещата. Да. Някак повече вярват в паранормалното, в метафизичното. А то също е толкова нормално, обаче ние То е векове част наред от сме нас. свикнали да го отричаме и сме го смели до такава степен, че хора като нас преди, да знам, не месец-два, може би преди години щяха верно да ни сложат етикето луди или да ни затворят даже Не, в вие не други сте времена. луди. Но съм виждала и луди. Искам да спомена и за квантовата физика, че тя вече на научно ниво е доказала това, че съществуват и други измерения, които с простото око не можем да ги видим, но квантовата физика ги доказва, че те съществуват.
Нещата съвсем, драги зрители, нещата съвсем не са на шега и оставам последното изречение обобщаващо на теб, защото ти си в основата на това тези мили, прекрасни, луди хора да се събират на едно място и да помагат на обществото ни по един супер полезен и супер ефтин начин. Защото това е много важно да се каже. Ами ние обособихме една цветна градинка и създадохме една така доста пъстра гама от цветове. Така, вие сте много цветни хора. Но когато дойдат нашите гости, посетители, нека те си наберат букет, който на тях... Те избират от кой да почерпят със своята красота, здраве и щастие. Точно така. Да си направят свой букет и да се чувстват удовлетворени и да се чувстват малко по-значими и те самите. Защото всеки един човек на земята е значим. Скъпи зрители, днес в студиото ми влезе много щастие, много здраве, много любов, много красота. Виждате колко са готини всичките. Аз се смях от все сърце и това съвсем не е случайно. Хранете се с жива храна, не за друго, от собствен опит. Знам, че тя дава наистина много енергия. Изглеждате много красиви, нямате никакви пъпки в мига, в който почнете да консумирате обработена храна, почват да ви избиват една по една. Изглеждате грозни, ужасни, ядосани, сърдити. Освен това, прави ви агресивни другата храна. Все пак, ако не можете без нея, поне я ограничете. Но моля ви, не спирайте секса. Това беше от мен. Чао!